Намираме се в крепостта Кърсоград, която е датирана, която е на 2000 години. Това е основният вход към крепостта. Седим по това, по двойните крепостни стени, които са за по-здраво укрепяване на крепостта. Тук имаме двойна сигурност с двойни врати на крепостта. Това е едно от най-доброто място за съхранение на крепостта. Преминаваме към перонното помещение. Имаме една двойна крепостна стена и имаме едни стълби, които са съхранени на 2000 години. Тук имаме лека имитация на Камбоджа, дървета и яни, съхранени във времето. Да са докосни след това е много. Тук е рола, когато е трябва набързо да отбранява. Имаме две стени. Тук е бил възмут. Може да се храни в цялото крепостта. Тази врата тук е много укрепена, за да бъде вието, тук е много укрепена, за да не може мъжа да прониква. Да проникне, да превземе крепостта. Благодаря ви за подробната и изчерпателна информация. Като туалетна същата. Само че е кръгла за сядане. Аз не знам горната плоча като бъде. Точно това правя. Всичко се е виждало.
оператор трябва да взема това място за кратко. Тези помещения за хигиена са били изградени за него. Тук е бил фонтана за император Траян. А малко по-надолу имаме пак, това е подобно, понеже тя казва пак фонтани. Тук е една горена вода. И идва да се накласа в лошото време. Когато е много топ. О времена, о нрави!